Специализираният наказателен съд даде ход на делото срещу бившия външен министър Даниел Митов и заместника му Христо Ангеличин. Митов е обвинен в това, че като министър не е изпълнил служебните си задължения с цел да набави облага за търговско дружество и от това министерството е било ощетено с 494 458 лева и 3 стотинки. Обвинението срещу Христо Ангеличин е, че не е упражнил достатъчен контрол върху работата на дирекция управление на собствеността и материално-техническо осигуряване в ведомството. Защитата на Митов поиска отвод на прокурор Боряна Бецова, позовавайки се на нейни публични изявления пред медии, които определи като намеса в хода на делото. Другата причина за искането беше заради нередовно командироване по делото. След тайно заседание съдът реши, че не намира аргументи за това присъствието на Бецова да е без правно основание. Право на страните е да искат отвод. Те са упражни това право с мен или без мен, делото ще се включи. Така че. А трябва ли са пред вас по това дело да има трима прокурори, както покате бе същия? Това не го решавам аз първо и второ, аз съм командирована единствено и само заради това, защото съм го гледал в досъдебна фаза. Колегите ще се справят и без мене, тъй или иначе, но логично аз съм водил всички разпити на свидетели и може би в зала ще съм по-полезна. Искането на защитата беше, защото считаме, че е недопустимо да се изопачават фактите публично, за да се злепоставя обвиняемия. Вярно е, че прокурор излага фактите в обвинителния акт и не следва да изнася неверна информация за медии. Ние бяхме длъжни да направим този отвод, за да прие, че той е неоснователен. За нас не е пречка нито един, нито двама, нито трима прокурори. Както се казва, бройката не ни затруднява. Всички са осъзнали, че е допусната грешка, парите са върнати много преди прокуратурата въобще да се задейства по този случай.